Аз, здравейте хора, аз съм Стив Чуткас, мен е един пустак. Ние ще играем мисия GTA Online с ламарката и сме там двама рандом човека. И... Не знам какво се разправим, с направо почваме. Приятеля, качи се бързо. Ние сме... Ти караш. Да бе, ние сме Вагос. Не, не, ние Вагос сме. Те, как ти иде? Иде отиваме? Да, разбрах. А, ето. Ранчо Проджект. Сега е... А, чакай, аз не съм. Тук трилъжа, буху. Преда стрилъжа. Тот, ще ни конкуренция за пак. Аре, бе. Еми, не мога маха. Сега спим са. Стига си ги стрелял, бе. Ние сме един отбор. Моя те. Чуя ти тия, бе. Аз, бе. Те минават по друг път. Давай. Бра, стигнем преди. Давам газ. Колкото ми мога. Не, нямам пари, брат. Бъди готов да ги килваш. Бъди ти лора, брат. Ай, ти няма да бягаш, бе. Ето, здар е жив. Ми вече не е жив. Те се опитва да избегат. Нама ти обратата. Кара, не си сбягаха. Аре бе, колко врати има то с Матео, бе. Единия е свален. Ама и другия е свален. Така. Правим повед. Тук ама е много обикален има. Ама нищо ще разчистим целия багус. Не. Това не стана как. Ама не бисма няма визуал. Плавам ще даде достатъчно на визуал. Няма ли? Те каут и Вагос. Те бягат с кола, какво да намалям, бе. Това много, много ни уровно виз. А, се отварля. Не трябваш да ги цели, не трябваш да ги чакаш. А? Трябваш да ги... О, сега, край бях. Единия умря, и другия умря. А, газ. Да, към следващите. Продължаваме да ги картим, майка, защото са много врани. Ние сме здрави бабки. Тук дрифта джилта една. Та скола много, много зазива. Та скола не е зазива. Аж моето идти. Показа мама за кон. Какво става? Какво става? Давай карай, че те сме сурвали хора. Кай гидравлика, да. Не трябваш да минавам от тега. Фак, ми. А, там мога. Те ще набият, те ще стигнат преди нас, братле. А, не, не сме. Не сме тук. Чакай, къде си за бе? Здравейте ги. Нямам кола. Аз нямам братази. Ние не сме един от бърбъл. Не работим за тот. За бачи ламар. За ламар. За хамар. Безпортно чака. Глото да ми са. Опа, тука стана екшена, майка. А, слизам ги, трепа. Аз вада хоумин клаунчера. Брат, до тебе има, точно до тебе. Ми убима е! Никой не ме пази! Еми, а, ти другия път застани още повече в средата. Тей.
куча книга. Тъй. Ти тук и ти много далеч. И сега жду от тази. Така се качи в хората, при затварям вратата. Бъде, как е? Как е са, бе, Букук? Сбихме ги, трябва да селим коли. Ой. Това ще тръгна и. Аре, бе! Искаш да ми кажеш, че от тук не мога да изляза ли? Как влязах? Ай, чао, майка! Goodbye, my friend! Те смятам да звук това. Ние няма да звук кара. Нали, по когато се прорози за обиколен, не беше това идея. Е, от тук направо се качвам. Не знам какво ти се кой. Обаче трябва намалиш, трябва махна опачката зад нас. Ние Return to the Bini Original Motor Works. Ние задължително май да ги трепиш. Чува един чилен удар и толкова. Ние просто цели само шофора. Карай. Тие са с по-бързо плани и чил. Сминавам, право. Патрони. Аз минавам, тука не ми пукам. Дай тука. О, ще ми преди тях. Леди сен джентльмен. Тя трябва ги чакаме. Мама трябва да ми върте. Върте. Върте трябва. Не, трябва да ми върте. Виж, ти пасиято кое има да? Така, мишам пастият май. You connected, you completed the job as a number of a crew. Аз ще ги целя в снайпера, майде. Имаме много дубки, бе. Аз си я плечи. Дай пари. Дай пари, чуе. Дай пари. Не ме интересува лев ли, райт ли си, стрит ли си, блуд ли си, не ме интересува, дай пари. Дончо получи 257 000 чизкупер гараж. Браво. Само че го купех. И платих 15 да го купя. 50 да го купя и 257 печелях. Или изтеглях кредит. Като съм изтеглял кредит не е хубаво. Ще открадна първа от банката, от която изтеглях кредита. Да, браво, ти си умен човек. Айде, майка, сега следва. Мишан пастет. Ти маеш да дадем много пари. 15 бона. 15 бона. Така, може би сме готови за хайста. Но, това няма да е в този епизод. И така, надявам се епизодчето да ви е харесало. Ако ви така, оставяйте един лайк. Абонирайте се, коментирайте и до скоро. Ако искате още.